Откакто хората за първи път са опитомили огъня, са изминали стотици години. 3000 години история на овладяването на огъня ни дадоха безценен опит. Стилният дизайн и естетиката отразяват концепцията. Точно регулиране на температурата и скоростта на въздуха. Инфрачервеното излъчване от далечния спектър прониква дълбоко в кожата и подобрява кръвообращението. Мощният поток от отрицателни иони мигновено създава имунна бариера. Гиромагнитната енергия нормализира клетъчния метаболизъм, активира клетките и забавя процесите на стареене. При използване на стерогерцова приставка се генерират терахерцови вълни, близки до резонансната честота на човешките клетки, които въздействат дълбоко върху тъканите на организма, ефективно неутрализират свободните радикали и подпомагат възстановяването и подмладяването на стареещи или увредени клетки. Уникалната система за прилагане на етерични масла спомага за дълбокото им проникване, като по този начин помага за отпускане на тялото и подобряване на съня. Истинска ароматерапия само за 15 минути. Безопасността на новия клетъчен активатор Pro е потвърдена с сертификати CE и ROA6. Иновативната функция за самопочистване осигурява защита на уреда и неговата надежна работа за дълъг период от време. Това е истинска революция в областта на здравословното възстановяване на клетките. Клетъчен активатор Pro – възстановяване на здравето и енергия на клетъчно ниво.